Здравейте на всички! Днес ще правим втори ключ за Mercedes C-клас V203. Пак я слагам върху батерията и натискам и едно копче и готово. 434 МГц. Сглобявам ключа и отиваме до колата да го програмираме. Сега извадохме кода на механичния ключ и режем празното перо. Като е готово, отиваме да го пробваме на колата. Готово е нарязано перото, да го пробваме на място и работи перфектно. Сега сядаме в колата и програмираме. Готово, няма грешки, натискаме Add Key Guided on Vehicle. Сега в момента калкулира паролата от работещия ключ. Когато е готово, ще продължим. Успя да калкулира паролата, сега ще продължа напред. Новия ключ пробваме, работи дистанционното и да го пробваме запалене. Готово. Това беше всичко за това видео. Благодаря ви много за гледането. Направихме втори ключ за Mercedes V203 C-клас. Ако ви имате нужда от ключ за ваш автомобил или аварийно отключване, свържете се с мене. Ще се радвам да ви помогна. Всичко добро, лека и спокойна вечер ви желая.